Здравейте хора, аз съм Манджи и днес ще ви покажа какво има в сила времето. Малко подобрение. Влизам в моя сервер и накрая на видеото ще се покажа името, което иска да ми изпраща покана. Значи, Бъни Сахор, Лострал, Лектоз, Ребърт, Блакмун, Лавака, Пантео, Нормал, Кърст Лавака, Лава Турцогини, с Дигличи и там новата, Голд Абелина, Los Traleitos, Пантео, Гуевиро, Грайпос Медузи, това не мога да го прочита, Los Chicleteras, Los Burritos, Гифтилини, Спайдерини, най-якия прем в цялата игра. Не знам как се казва, само така да направя. Опаленка. И хора, това е вчерашния админ абюз. 36 милиона голдан. 6-7 с без нищо. Блекъл голд с мял и тако. О гранде нормал. Лос Quesadillas и Los No, My Hospositos. Но сега ще покажа на брат ми базата. И тук почвам с Los Cucarachas, Los Chick 7, Burrito Bandito, Тракторито. Това... Какво? Добре. То. Дул с... Не знам с каква мутация. Джоб Сахар, който е много як. 7,7 милиона. Дострива с премахната от играта. Казвам пак, беса е на моя брат. Той не мога да чета и... Тук има такива неща, Грайпос Медузи, то Сахур и на третата ще има 3 Лос Нобинита. Който иска да ни дава оферти, сега ще покажа как се пише в Roblox. Ето ми го скина. Ето ми го и името. Който иска да ми изпраща покани, ще го приемам и всичко. И чао хора!